Ние сега се връщаме към драмата на матча Славия ЦСКА в неделя, когато след сблъсък, спомняте си, с нападател, вратарят на Берите, Георги Петков, падна тежко на земята и си глътна езика. Наложи се спешната намеса на трима лекари, а в същото време вратата на пристигналата линейка заяда и не се отвори в може би в продължение на няколко минути. Емил Митев ни среща сега с представител на медицинския център, на който е спешния автомобил. Емо, виждам при теб автомобили. Вероятно ще направим опит да отворим вратата на други такива, за да видим дали това е масов проблем или просто се е случило инцидентно. Разказвай ни повече. Здравейте, колеги, добро утро и на нашите зрители. Наистина шокиращ инцидент, в който вратарят Петков загуби съзнание цели три пъти само за няколко минути, едва го спасиха. А пък ето тази линейка, която виждате до мен, всъщност е същата от въпросния ден. Тогава нейната задна врата заяде. Хората от клиниката веднага са отстранили проблема. Даже ми казаха направо да го направим в ефир, да покажем всъщност, че вратата вече се отваря съвсем спокойно. И това е някакъв тривиален проблем, обаче, заради който можеше да коства живота на човек и на футболиста Петков. Лавка Коева е тук при мен, също за да си говорим за този инцидент. Здравейте, нелеп инцидент. Защо се случи това нещо и защо вие като клиника го допускате това да се случи? Тази техническа повреда, която можеше да коства наистина много. Нашето становище е, че тази повреда е настъпила в момента на инцидента. При отварянето на вратата шофьор е чул едно допълнително штракване. При опита да я отвори едно допълнително штракване и след това вече е било невъзможно да се отвори вратата. Вие, както видяхте, ние имаме още две линейки. Аз това ще ги кажа, ако искате да дръпнем назад, да ги покажем и другите автомобили, които имате специализирани. Тук едната е на другия. Ето, това е другия специализиран автомобил. Значително по-нов и по-модерен, ми се вижда на мен. Да, но шофьор каза, че този вози много по-добре. Но пък не му се отваря вратата, за жалост. Тя се е отваряла категорично. Ние тези автомобили ги ползваме всеки ден за наши пациенти, за наши нужди. Така че тя категорично се е отваряла. Просто нелепо стечение на обстоятелства, според мене. Разговаряхте с шофьора. Какво точно ви каза той? Точно това ми каза. Каза, че при опита да я отвори е чул едно допълнително штрахване и след това вече вратата не е могла да бъде отворена. Знае ли е вашия служител преди инцидента, че вратата не се отваря? Не е знаел. Никога не би поел такъв риск. Вижте, ние не сме транспортна фирма. Ние сме медицински център. И много добре знаем колко струва здравето на един човек, а как бързо може да бъде загубено при някакъв инцидент. Било то катастрофа, травма и колко трудно се възстановява след това. Така че, поемайки отговорността да подсигурим мачовете от българското първенство, ние сме абсолютно наясно каква отговорност носим. Защо не има втори автомобил? По принцип има възможности за втори специализиран автомобил тип линейката. Трябва да се обърнете към отбора домакин. Те са длъжни да създадат обстановка, за да се играе матча. Какви са изискванията, как процедират, това вече е наистина в тяхната власт. Имате ли информация колко годишни са специално този автомобил? Минал ли е технически преглед? Изправно ли си? Разбира се, че е минал. Минал е технически преглед за годините. Ми е трудно да кажа, но пак ви казвам, ние тя ги ползваме ежедневно за наши пациенти и ги поддържаме в изпълна изправност. Добре, ще продължите ли да го ползвате дори след този инцидент? Разбира се. Няма проблем за вас това нещо. Значи, нашите шофьори и служители са много отговорни. 10 години подсигуряваме мачовете от българското първенство. Те са много наимали са много тежки случаи на големи мачове с много травматизъм. Така че те много добре знаят какво се очаква от тях и каква е отговорността. Добре, благодаря много за това становище. Госпожо Коева, както разбрахте, нелепо стечение на обстоятелствата, поне според един от шефовете на службата, която ползва тези линейки. Иначе видяхте преди малко, проблемът вече е отстранен. Да се надяваме, че повече такива неща няма да виждаме дори и като зрители на футболни мачове. Иначе Петков се възстановява абсолютно без никакви проблеми в ВМА и се предполага, че до две седмици някъде ще се върне дори на терена. За щастие.
Емо, благодарим ти. Надявам се наистина, че автомобилите са технически изправни, както ни увериха. Всъщност това може да се провери документално, така че надявам се органите на реда да са свършили тази работа, ако въобще подлежат на такъв тип регулация, и да не се стига до такива инциденти, защото знаем, че човешкият живот наистина понякога зависи от минути, от секунди. Ще